Здравейте, маниаци от цялата държава! Аз съм Янко Браснаря от Артерия. Здравейте, аз съм Ерол от Wickeda. Заповядайте на нашето съвместно турне с Wickeda да се разцепиме заедно. Wickeda и Артерия за първи път в България заедно на турне. 31 март, София, Rock Bar Fans. 1 април, Пловдив, Лолипоп. 2 април, Сливен, Тангра. 3 април, Гаврово, Фейсис. 4 април, Бургас, Бизар. 5 април, Варна, Морското казино. 6 април, Стара Загора, Джем. Tuborg, the fun starts here. С безценното приятелство на Jack Daniels.